И здравейте хора, днеска ще играеме Брокеван. Ще направя коледен сериал, който ще се казва Коледно чудо. Сега ще ви покажа от сериала какво ще... Чакай. Първо ще почне много тъжно. Аз ще съм бедна в играта. Ще участва батко ми. Той ще обикаля града и ще ме види накрая и ще поиска да ме вземе. Очаквайте Коледно чудо. Коледно чудо 1. Коледно чудо сезон 1. Епизод 1. Излиза на 3 януари. Очаквайте го в не знам в колко часа. Ще направя специално видео. Ще включа още участници. Но надявам се да ви хареса. Ще правя епизодите... Изчакай, че се отрепах тук. През 2 дни. Да имам време да измисля какво ще се случи. Края ще е щастлив накрая. Може да видите малко любовно. Какво се прави? Ще намеря някой да е участник и той ще бъде ангел. Подобно на Класът на скандалните. Може да се абонирате за моя канал. Лайкнете видеото. Съжалявам, че не качвах много често, защото не просто си имах много работа. Съжалявам, че не съм качвала. Ще ви кажа само, че една част от сериала ще само изчакайте. Батко ми ще участва също. Аз ще съм бедната, той ще ме вземе и ще викнем още едно момче. И той е едно момиче ще е ангела.
едно от момчетата ще бъде доктор. И може вие да се включите, кой иска. Трябват ми още 3 мажоретки, да станем 4. 5 футболиста. 1 учител, само 1 учител ми трябва. И 2 родителя. Който иска, ще си покажа името в Roblox. Спокойно. Да, и ще ми трябва едно гаче, което е бивш. Трябва ми един бивш. Така ще го направя. Все едно той ме вижда. Той е пазарувал. Батко ми е пазарувал тук. Ще измисля нещата. Ще пазарува от тук. Ще носи торба. И ще ме види. И аз ще му дам какви думи да каже. Моля ти се, престани! Разбери! Но и ще ми трябва едно дете. И 1 полицай, и толкова. Няма да ми... А не, 2 деца. Само ви кажа, трябват ми 2 деца и те ще влезат в лагер. И ще имат униформи, ще намеря униформи в играта. Ще отидат в училище и все едно са се сбили с някой и ги мести. И ние с гаджето ми ги местиме в лагера. Пък после трябва едното да напусне, защото се представя за някой друг. И така ще е с щастлив край. И ако ви много хареса сезон 1, може да направя сезон 2 на Коледно чудо. Това беше от мене. Дано ви хареса видеото. Абонирайте се за моя канал. И да не забравите това видео. Коментарите. Долу в коментарите пишете какво искате да сте. Пак казвам, 4 футболиста, 3 мажоретки, да станем 4.
един учител, 2 родителя, не 4 родителя да чискам. И едно момиче, което да е ангел. И ако може доктор. И някой, който да управлява лагера. Ще бъде много яко. Абонирайте се за канала ми. И това беше от мене. Чао!